Здравейте, скъпи приятели! Поздрави от Баку преди надпреварата за Гран-при на Азербайджан. Първата в историята на Формула 1. Отговарям на вашите въпроси и сега се спирам на този, който изпратил Мирослав Петков, който касае спирачките и тяхното развитие, тъй като в миналото, особено в някои състезания, като канадската Гран-при, се използваха различни материали. Докъде изобщо стигна развитието в тази посока, до 1200 градуса се нагряват и така нататък. Значи тук на трасето в Баку също спирачките се използват доста агресивно, защото има изключително дълга права над 2 км, почти не съвсем чиста права, но все пак участък с много висока скорост и след това интензивно спиране. Стоманени дискове, тъй като става дума за тях, много отдавна не се използват. Използват се различни карбонови дискове с различна дебелина, с различен брой отвори на отделните писти, за да може да се охлаждат по-добре. Като, примерно в Канада, където спирачките са много натоварени, мисля, че и тук ще се използват дискове с по 5 малки отвора, за да може да се освобождава по-добре топлинната енергия, която наистина достига много високи стойности, 1200 градуса. А иначе самите спирачки като начин на работа или като големина на дисковете не са се променили, кой знае колко в последните години. Просто на някои писти в миналото се използваха 28 мм като ширина дискове, на други 34. Сега практически всички използват 34. Много е важна ролята в момента на работата на системите за генериране на енергия при спиране. Имаше период, в който отборите се отказаха примерно от 3 буталца на задните спирачни апарати, отидоха към 2, защото голяма част от енергията при спиране отиваше към мотор-генераторната група. Но в крайна сметка няма някаква, кой знае каква промяна, какво развитие в тази посока. Интересно е, че карбоновите дискове на всяка една компания имат все пак различни функции. Примерно по един начин работи Hitco, по друг Carbon Industry, Brembo и пилотите дори не могат съвсем да намерят винаги по най-бързия начин кои спирачни системи са най-удобни за тях. Отборите пък имат договори. Много дълга е темата, но пак казвам, това е за момента информацията. Аз съм любопитен как тази година ще работят специално в Баку спирачките. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.